От безсмислени кодове. Надявам се да няма грешки. Оф, ужаднях. Абе, какво ми държиш тая книга зад главата? Мърдай, бе! Мърди ти казвам, бе! Но защо телевизорът е блокирал? Не си спомням паузата да влиза в услугите. Странно, не мога да го угаси. Нещо му е станало. О, жаден съм. Нямаме вода? Оф, не съм жаден. Гладен съм. Но не ми се едат хапки. Искам Несквик. Какво става по дяволите? Първо, брат ми се прави на идиот. Второ, телевизорът е спрял без причина. Трето, нямам вода. Четвърто, днес койка е спрял. Замръзнал е. Какво става по дяволите? Какво ще правя сега? Какво става? Абе, някой ме базика тука, бе. Спрял ми е сигнала на телевизора, ключа на лампата, основния кран на водата, а брат ми постоянно се прави на идиот и стои в една поза. Бе, мърдай ти казвам, бе! Защо стои в една поза? Това е нереално! Ей, а знаете, че ви игнорирам всичките. Какво е това? Програмата е завършена. Ефектът е приложен. Ама къде е ефектът, бе? Как е приложен? Абе, чакай, бе! Ето това е ефектът! Как не съм се усетил? Времето е спряло! Но защо само аз и компютърът не сме спрели и всичко това се получава от една програма на Notepad. Ще трябва да оправя в тази бъркотия. Thank you.
Добре, да продължавам. Готово. А, чакай, аз това съм го объркал. Е, са, е готово. Тази програма не трябва да попада в зли ръце. А дано да проработи. Аз забрах, че си зад мене. Е, сега ще ти го върна. Но не трябва да злоупотребявам.